Американски танкове минаха транзит през Русе. Два ешелона с военна техника на открити платформи престояха по около час на гара разпределителна преди да продължат по маршрута си. Композициите идват от Румъния и пътуват към село Звездец край турската граница. В близките дни се очаква да пристигне трети влак с американско въоръжение.